Пак е за звук. Служи ток пак. Това е. Да може звук да има. Не, тя винаги си има звук. Студенето моето има и путин капак, отдача и тук капак. В студеното време, поне се загрява при работа и се образуваше контенс отпред, като е хермитично, да. И затова го служих този, за да излиза тук. Аз имах хиро 3. Еми, не знам, тя е. А децата там снимаха програма, които не са чула са болезни. Не можеш да бъде гайка, след като нямаш достъп отзад. Да не е птица, бе! Това е птица, бе! Това е птица, бе!